Знаете ли какво е консерватория? Това е специализирано музикално училище, което може да бъде средно, висше или без образователна степен. Важното е да се изучава музика. А когато минете по булевард Евлоги Георгиев в София, особено когато времето е топло и прозорците отворени, ще чуете музика. Много музика. В тази сграда някога се е помещавало германското училище, построено през 1934 година по проект на архитектите Белковски и Данчов. С категоричните си обеми и функционални прозорци, тя е пример за българския модернизъм от средата на миналия век. Във всекидневната реч ние наричаме консерватория Националната музикална академия професор Панчо Владигеров, която през юни ще празнува своя вековен юбилей. Началото на музикалното образование у нас е дадено още през 1904 година, когато в София се открива първото частно музикално училище. Но разширяването на музикалната дейност и нуждата не само от изпълнители, а и от педагози, налага съществуващото училище да се преобразува в консерватория с два отдела – среден и виш. Още с основаването на академията, ръководството ѝ се обръща с апел към всички български композитори да изпращат своите произведения, които да се изпълняват от учениците и студентите на публични концерти. От деня на създаване на Националната музикална академия, едно време Държавна музикална академия, съвсем в началото, както знаете от историята, е започнала като частно музикално училище. Академията трупа много нотен материал, най-различен както оркестров, така и за всички инструменти и разбира се за всички предмети, които, както знаете, и в момента се преподават в академията. Библиотеката ни е, може би, най-големият архив, който ние притежаваме, музикален архив, и това е едно наистина голямо достижение за всяка една музикална академия по света, именно това, което се пази музикалната памет. Днес Националната музикална академия професор Панчо Владигеров е единственото висше музикално училище в България, което включва пълния спектър на музикално-теоретични и изпълнителски специалности. Днес сме изпълнени с ентусиазъм. Днес смятам наистина е много хубаво време за това, което се случва в академията. Академията е пълна със студенти, академията живее нейния естествен живот. Традиционно, всяка сряда от 6 часа ние правим концерти в голямата ни зала с Академичния симфоничен оркестър и с много студенти, които са както диригенти, така и солисти на оркестъра. Това е традиция, която много малко академии в Европа и в света изобщо имат. Нашите студенти имат възможност да свират с най-големия музикален инструмент, с оркестъра. На него те разчитат за своето по-нататъчно развитие и разбира се за това, което им предстои на големите сцени по света. Едва ли има музикант у нас, чието творческо израстване да не е свързано с музикалната академия? А и как може да е другояче, щом учители са били Добри Христов, Саша Попов, Марин Големинов, Парашкев Хаджиев, Николай Кауфман, Емил Камиларов, Панчо Владигеров? Техните възпитаници са носители на високи международни награди и са проводници на постиженията на нашата музикална школа. В момента над 1500 музиканти и 100 концертмайстори представят България по света. Когато се разхождате наоколо, може и прозорците да са затворени, може и концерт да няма, но музиката е винаги сред нас. Във всеки дом звучат изпълненията на възпитаниците на Националната музикална академия, професор Панчо Владигеров, и така вече 100 години.